2026 година. Година, която според пророчествата може да промени света завинаги. Преди десетилетия баба Ванга предупреждава за събития, които тепърва предстоят. Дали живеем в началото на нейното най-мрачно видение? Номер 1. Първи контакт с друга цивилизация. Най-драматичното твърдение за 2026 година е, че човечеството ще се сблъска с извънземен живот. Легендата разказва за огромен космически кораб, който ще се приближи до Земята през ноември. Според някои източници, това дори може да е свързано с междузвездния обект 3, Ай/Атлас, заради който небето ще бъде необичайно оживено. Номер 2. Катастрофални природни бедствия. Друго широко разпространено пророчество гласи, че масивни земетресения, мощни вулканични изригвания и екстремни климатични условия ще засегнат между 7 и 8% от сушата на планетата. Баба Ванга рядко е конкретна за дати и места, но събитията от последните години, рекордните горещи вълни в Европа, опустошителните горски пожари в Австралия и Канада, както и земетресенията с масови жертви в Миянмар, придават тежест на тези твърдения. Номер 3. Година на ескалиращи конфликти. Пророчицата е свързвана и с предсказания за глобален конфликт, понякога интерпретиран като предвестник на Трета световна война. За 2025 година темата се върти около противопоставянето изток-запад и началото на падението на човечеството. А за 2026 година около по-широка и опасна ескалация на напрежението по целия свят. Що се отнася до края на света, според приписваните й думи, това ще стане чак през 5079 година. Номер 4. Изкуственият интелект. Нова повратна точка. Някои вярващи твърдят, че баба Ванга е предсказала и момента, в който изкуственият интелект ще започне да доминира ключови сфери. Това ще доведе не само до загуба на работни места, но и до сериозни етични въпроси. Според тях, именно 2026 година е повратната точка. Номер 5. Тежка година за световната икономика. Макар че повечето икономически прогнози на баба Ванга се свързват с 2025 година, някои тълкователи ги разширяват и към 2026. Те предупреждават за продължаваща нестабилност, породена от политически конфликти, природни бедствия и дори потенциален контакт с извънземни. Всичко това би могло да се отрази на глобалните пазари и веригите за доставки. Номер 6. Кръвен тест за откриване на рак. Не всичко в прогнозите е мрачно. Според някои тълкователи, баба Ванга е предрекла и медицински пробив, кръвен тест за ранно откриване на множество видове рак – MCED. Смята се, че именно 2026 година може да бъде годината, в която този метод ще влезе в национални скринингови програми поне в една голяма държава. Това би означавало по-ранна диагностика на труднолечими видове рак, като панкреасен и яйчников, но и нови дебати относно фалшивите резултати, цената и достъпа до теста. През годините името на баба Ванга е свързвано с ключови събития – Чернобилската катастрофа, смъртта на принцеса Даяна, атаките от 11 септември и дори избирането на Барак Обама за президент на САЩ. Документалните доказателства често са оскъдни и предимно от втори източници. Но за мнозина тя остава пророчица с уникални способности, а легендите около нея продължават да вдъхновяват и да предизвикват дебати по целия свят.